Добро утро на всички! След малко ще открием официално 12-тия турнир синьо лято, но преди това все пак трябва да запазим минута мълчание да се поклоним пред паметта на нашата легенда Кирил Ивков, който ни напусна скоро. Мири покой на душата му, на един велик български спортсмен и легенда на Левски. Нека да се поклоним пред паметта му. Тази година, синьо лято, посвещаваме на 140 годишната от Съединението на България. Един велик акт на храброст, мъжество и саможертва в името на целокупността на България. Доста отбори се записаха, 32 тима сте. Надявам се най-добре да спечели турнира. Показвайте респект и уважение към всеки един от вас. Бъдете здрави до края на турнира и нека да е успешен и да сте доволни от вашата игра днес. Давам думата на кмета Христо Христов, който също да открие заедно с мен турнира, а след него и нашия любимец, радостта на народа Божидар Искренов. Добър ден на всички! Много се радвам, че за поредна година тук се събират истинските левскари. Много се радвам, че тази година са и най-много отборите. Надявам се всяка година да се увеличава тяхното число. Ако трябва, ще го направим 4 дена турнира. Привет на всички, пожелавам успех на всички, спортменско поведение, нека най-добрия победи. Сред нас, както разбрахте, отива и най-голямата жива легенда на Левски Божидар Искренов. За мен той е най-големия. Сега ще му дам думата и на него и той да поздрави. Успех на всички! Добро утро на всички, само Левски. За единственото нещо, което съжалявам и ви завиждам, че ще играете в момента. С най-голямо удоволствие бих играл и аз, вече сърце играе, крака не мърдат, както казахме на нашия език. Но наистина за първ път съм тук. Чул съм много хубави неща за този турнир и се убедих, че наистина е уникално организирано всичко. Надявам се да гледаме хубави мачове. Вие всички са от Левски и не знаем как ще викаме. Сега трябва да викаме за всеки един отбор само Левски, да, който победи, както каза Кмет и както Иво. Пожелавам ви да се забавлявате, да ви бъде нещо уникално, защото това е само един турнир. След турнира после ще има други неща, които са още по-хубави. Така че пожелавам ви успех на всичките, забавляйте се, правете си кефа и бира ще има за всички след това. Искам да дам думата и на Димитър Костадинов, председател на Движението Левски на левскарите. Левскари, започва световното първенство за левскари, 12-то подред. Сигурен съм, че това ще е едно истинско състезание, за разлика от имитиращата FBET лига, където състезание липсва. Така че нека най-добрия победи, да се забавляваме без контузии, само Левски и Левски свободен. Успех на всички и само Левски. Синьо лято е открит. София.